Няма кой да ми прати. Това се Какво да ти прати? Да казва ти прати? Windows 3D. Няма кой да ми прати радио. Айде, искаш ли видиш моят Windows? Искаш ли видиш моят Windows таблет? Моят Windows на таблета е най-як. Казва се Touchscreen и се казва Android. Не. Борисе, аз си пипам по екрана, ти не можеш. Аз си пипам по екрана, браво, мога да пипам по екрана. Виж, пуф. Си викаш, защо иконките не се местят? Ама мога да си пипам по екрана, нали? А ти не можеш. Мисля, аз съм точен да го правя, защото така си програм. Баско, това е як да все, откъде го взе? От някъде. Кое Айде, да как- бе се? Той виж как лъжи, той винаги лъжи, за да си прикрие така данните. Минала текстура, дата и час. Актуализация. Леле, колко информация има в този таблет, толкова информация не съм ви виждал на компютъра си, бе. Решаване на зими... какво? Нататък нещо съкратено. На зимата, добре. Искаш ли още, бобе? И банане. Давай, чакай. Искаш ли още снимки? Място, положение... Не ми трябва повече, не ми трябва, спокойно. Аз си го рядка е първата снимка на яка. Сега ще помислиш пак. Място на положението... Място на положение... това мога да ми е ефективно, бе. Ускорение на... Ето това ми трябва, бе! Ускоряване на хардуера с приложенията. Да, това ми трябва сега. Това трябваше да го подчертавам много отдавна, да ми ускори приложението. Ай, Боби е сигурен, че е моя компютър по простата причина, че вижда талисманите не са отворени. Сега. Да, бе, това е вярно, на ничи друг компютър талисман няма. Ха-ха-ха, смешен. Така е, Борисе. Айде да отворим на Васко компо и да видим дали има отворен талисман. На вашите компютъри няма. Ако ми ставаше талисман, таблета. Вашите компютъри са духани. Какво? Така. Ще ги пратя нещо качено.